Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, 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 о, не, не, маняци, чака ни живота. Шум, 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 за тия хора, шум, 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 мина ни зора, зън, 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 след което бръм, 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 към морето, морето.
Оди си ти и ела при гъдките ми. Ти сега лица моя, ти бъди жена на мои темещи. Стани на ни ти отвори, наша любов ти отрови, мъка ти на мен остави, някой друг сега те мани. Наша любов ти отрови, мъка ти на мен остави, някой друг сега те мами. Те обича, ти го знай, си ти и признай. Те обича, ти го знай, върни си ти и признай. Те обича, ти го знай. Те обичам, ти го знай, ти си ти и признай. Те обичам, ти го знай, ти си ти и признай. Поздравим всички! Пайсет грама има, няма една душа човешка, но както теб те няма, моята доно е тежка. Нямам сила да заплача и
върху градската си сива. Обади ми се, любима, ако помниш, че не има. Обади се, да ми каже, че макар и 20 грама, мен душата е голяма. За всичко и прощава. Оде ми се да ти кажа. Да са те, само като имам готвих и се нади. Тази са те, като знава, той са те дали го прави. А когато лошо време, аз ще се схвала пред мес. Ето мене, ого ми сега, да те знаю, че си жива. Да бъди ми се любима, ако помниш, че ме имаш. Ого ми се да ти кажа, че макар и 20 гъма, мен душата е голяма. И за всичко ти прощавам. Обади се да ти кажа. Ай сега за нашите. Да се меде, ме нарече и беляза ме. Сази Орис ме наказа ме. Да се меде, ме нарече и беляза ме. Сази Орис ме наказа ме. Сирома си, сирома си. Вече никой празнина си. Аз увичам си живота, да живе и ограда, да мога и да бъде. Аз увичам и увичам и ограда, да мога и да бъде. Ай, мен се любвам, че тук за нашите младежи, че вече трябва да идат. Не са хапнали младежи. Ай, да бъде! Да са! Ай, да са! Айде всички гости! Айде да бъдете! Ай,
Quem que chega pressão? Sim! Aí vem, tempo! Thank you.
А имаме уважаване с поздрава за абитуриента и компанията. По тяхно желание със следващия кючек. Айде тук ли се? Благодаря се сега, хлябши и дешето си. Thank you.
Ева чуваме. Една, една, и две, и три, и четири, и пет, и шест. Ты душка в позе кофеншас.
сега целува. Ей, кой те гали? Кой на моето място легнал е до те? Кой сега целува те и кой те гали? Кой на моето място легнал е до те? Сега
afli sigano, fare no malino brei, sale no brei. Se mai godi di dare da tur sento sul piano, grazie a te.
kolegi i koleżki, słyszę te nowe treści, że padają żwikami na party za Islami. Kolegi i koleżki, słyszę te nowe treści, że padają żwikami na party za Islami. Miliony, masz za kupony, złoty si. Pokój złoty, sześć mesi najdobryśki te. Wiśni sygawa, przezimne pyliśni, syśki te. Fajne syśki, dali graj. Znasz kupona, bez graj. I fajne kita. Ева, на жан и жан биона. Утвенски ти рапли, най-годният магазин, Орда. Айде специално за него сега, за гостите от Мортак, както каза. Айде специално за тях. Абе, бях жилати да не отпресна, бе. Ти го е вече от Мортак. Ааа, видиш ли го. Айде. За Гюнай Набора. Продължаваме и негово преснавски гъчек. Айде си ми! Yeah.
Ajde, zarate! Ajde, Denis! Ajde, Yeah.
Salso marginalno! Ajde, ajde, čeka, čeka, čeka. Yes.